Кой е Радослав Ангелов? Ще ти покажа. Аз нямам пари. Тотално нямам никакви пари. Проблеми от всякъде. Болка. Гняв, тъга. Но аз не спирам. Защото в такъв случай повечето мъже спират. И то е състезание за продължителност. Не е състезание за пик. Така че да, боли ме. Да, нямам пари. Но аз имам посока. Отдал съм се и заедно с моите братя продължаваме напред и нагоре. При мен проблеми, загуба напред. При тях също. Заедно се надграждаме, заедно се учиме. Защото аз вярвам, че аз съм виновен за всичко. Всеки един от тях е отговорен за тях си. Така че действаме въпреки болката, въпреки нямането на пари, ние продължаваме напред и нагоре и действаме. А ти? Действаме. И ще успеем в края на краща. На път за заложна къща. Между другото, сега стих да знаеш, под 50 евра iPhone 7, iPhone 8, съмнителни, нещо има по телефона. Особено обявите под 50 евра с 100% батерия iPhone 7 и 8. Имам преди това с типовете хора, които се опитали са гледали клипче в YouTube, опитали се, отворили са телефона, служили, не служили, лепенка за батерията, фабрична лепенка, служили, не служили, високо качество батерия, усрали, не усрали положението, рисков телефон. Не искаш да имаш малка бомба или то скапан телефон, що вече е много да ти запали къщата. Така че действай. И мисли умно. Под 50 евра не купува iPhone 7 и 8. Повечето са измама. Намираме се в Кошава. Сега ще представя на Ники Кошава. Защото така искам, защото съм толкова готин, съм толкова силен и толкова давам напред слава на Господ, че няма на къде. Така. Това е магазинчето в Кошава. Това е кметството на Кошава. А това съм аз. Радослав Ангелов. Това са къщи. Кошава като цяло е спокойно място. Кой знае, няма какво интересно нещо. Единственото нещо, което бих казал в момента, който интересно става на Кошава, сме ние двамата. Това е може би един от първите влогове. Един от първите хора сме ние, които снимат подобно нещо тук. Помежду другото, ние може да сме едни от първите в историята, да го знаеш. И това как се чувствам, някой ми дава странно чувство. Защото никой до сега не го е правил. Хората ще видят. Аз образовам и аз помагам. Кошава е едно прекрасно място, реално да си купиш къща или да живееш. Това е реално едно от нещата, които искам. Да си намеря къща близо до Видин, да я взема, да я оборудвам както искам аз. Голям двор, независимо колко е голяма къща, двоетажна. Част от двора, асфалтиран, колите са ми там. Рано или късно аз взимам това, което искам, защото съм такъв мъж. Кошава реално е хубаво едно от тези места, защото е една от пистите ми. Пистата Кутово, Кошава, Гомотарци, Въртено към Гомотарци, Покрайна, Видин, реално е една писта. Е за забавление с коли, защото аз обичам коли, като всеки нормален. Това, което се опитвам да кажа е, Кошава е едно прекрасно място, да си вземеш къща, да заживееш тук семейството ти. И разбира се, с 500 евра на месец няма да се оправиш, защото ти трябва всеки ден да пътуваш до града. Евентуално, ако искаш да действаш. Аз и моите братя действаме. Така че, това е Кошава. Чист въздух, приятно, спокойно.
реално ти е по-лесно да направиш нещо. Защото явно не може да си като нас. Мина един месец, ти пак си същия. Ние растеме, случва се нещата, ние ги правим да случат и ние се случваме на кошава. Така че ние действаме. Айде да ходим към гумутарци. Болен. Вика, ще покараме пак по едни черни пътища из София. Реално как се рам. Така че след като се вземе капучино, там капучино, шоколад с мляко, аз ще дам да караш колата. Диди! Леле! И знаеш, що ще дам колата? Защо? Днес кой ден сме? Вторник. Защото е вторник. 10 часа в Гумотарци сме, вторник е. И ще дам да покажа колата. Това си кефо! За София, да. Продължавал съм доста трудни моменти, но реално съм благодарен, защото така не трябва да случи и сега съм мъжа, който са ни големи топки, опериран от срамежливост, както е да даме. И действаш мъж. Това е Гумотарци, сега отиваме към центъра. Отиваме с гръм и трясък, защото така се влиза в Гумотарци в центъра. И реално сега няма да спреме, но ще го измислим по някакъв начин. Знаеш как се влиза в Гумотарци? Да, яко се влиза в Гумотарци. Четвъртък. Не, днес сме вторник. Сета е. Ето е едното. Сега отивам за второто. Толкова хубаво да ме возят. Толкова е хубаво да ме возят са. И да седя аз на мястото и да си върша моите неща. И да ходя къде искам, че няма на къде. Що сещам като дете, аз съм бил децата, които сте возил на някои колите, докато не съм си купил. Докато не имах възможност аз да се возя в кола. Нищо аз да си изкарам книжката. Така че аз сега правя какво искам с тия неща. Си живее живота. Какво питаш? Това е сединето, нали? Това. Да бе, да. Това е спирач. Разбираш ли ме? И така се не почва лятото. Но е хубаво да се возиш. Спокойно, нямаш толкова нужда да даш газ, успокой се. Спокойно. Успокой се. Седа и си мисля. Доста често спирам покрай Бавия. Аз с моите братя. И си мисля, че са успяли да построят такава невероятна постройка преди 800-900 години. Та и повече. Плюс. А сега повечето мъже, млади мъже, това, което правят е след те, покажи тая постройка. Аз ще стана пред нея. Един друг не се подкрепят
събарят се, а реално това е построено от задружни, силни мъже. Та мисълта ми е, ако искаш да построиш нещо в живота си, помагай на хората около тебе. Познати, непознати, роднини, не роднини. Така реално стават нещата. Не стават нещата, като събаряш човека до себе си, защото ти реално, какво правиш? Събаряш себе си. Защото аз като помогна на него, аз помагам реално на себе си. А за да построя нещо такова в моя живот, такъв дом, с много деца, семейството ми, с братята ми, аз имам нужда да съм задружен с хората около мен. Така че действай, бъди задружен, без оправдание. Това е.